Здравейте! Добре дошли на обучение по български език. Курс 1. Нека влезем в кухнята. Това е голям нож. Голям и широк. Това е малък нож. Малък и тесен. Ножът е остър. Лъжица, вилица. Голяма вилица, малка вилица. Голяма лъжица, малка лъжица. Тиган, дълбок тиган. Тиган, плосък. Тенджера. Капак на тенджерата. Тенджерата е дълбока. Затворена тенджера, отворена тенджера. Купа, купичка. Купа, голяма. Купичка, малка. Бъркалка. Бъркам с нея. Дървена бъркалка. Дъска за рязане. Дървена дъска за рязане. Чаша. Чаша. Белачка за картофи и моркови. Белачка. Тава. Кръгла тава. Чиния. Дълбока чиния. Плитка чиния. Чаша. Чаша с дръжка. Това е чаша за чай. Чаша за вода. Доста голяма. Чаша за бира. Чаша за вино. Купата е мръсна. Мръсна купа. Чиста купа. Купата е чиста, защото я измих. Черпак. Черпак за супа. Трибушон. Трибушон за вино. Цетка. Голяма цетка. Малко е мръсна. Олио. Олио. Зехтин. Бутилка олио. Бутилка зехтин. Бутилката е почти празна. Бутилката е почти пълна. Оцет. Оцет. Хляб. Една филия хляб. 3 филии хляб. Хляба е нарязан на филии и седи в найлона. Хлябът е в найлона. Нахут. Суров нахут. На зърна. Леща. Сурова леща. Сол. Сол. Черен пипер. Черен пипер. Червен пипер. Червен пипер. Яйце. Яйцето е сурово. 2 яйца. Внимавай да не ги счупиш, че са крехки. Яйца. Лук. Жълт лук. Червен лук. Лукът трябва да се обели. Да се обели. Развален лук. Хубав лук. Режа лук. Рязан лук. Морков. Морков. Морковът е оранжев. Чушка. Чушката е червена.
Краставица. Зелена краставица. Домат. Червен домат. Чесън. Една глава чесън. Всъщност това е половин глава чесън. Една скилитка чесън. Картофа. Ще режа картофи. Картофа първо трябва да се обели. Беля картоф. Картофа трябва да се обели. Режа картоф. Много е наедро. Ситно. Тънко. Дебело. Тънко, дебело. Ситно. Едро. Маса. Това е масата. Аз съм прав до масата. Може ли да седна? Седнах на стола. Аз седя на стола до масата.